тази придобивка мисля, че ще даде своя оттенък за развитието на общината ни, защото преди малко силно ви направи впечатление, показахме как трябва да се работи. Показахме как трябва да се работи, като казваме в името на хората, това е всичко за хората. Добрата инфраструктура дава съвсем други хоризонти за развитие. Дава своите плодове. Дава тласък за развитие на икономиката. Готови сме. Изложба на кмета Елена. Секунда само. Секунда. Да. Това се случва, когато мислим кого избираме за кмет, когато работим в екип с младите хора и с цялата община, когато имаме подкрепата на парламентарна група и централна изпълнителна власт и когато всички те са обединени в една грижа за хората.